Дължа голяма благодарност на професор Бойчев, който уви, също
Няма го и професор Илия Калайчиев. Няма го професор Огнян Грозев. Няма го доцент Стоян Белчев. И останахме ние с архитект Калин Тихолов. Мисля, че е тук някъде. Тук е, да. По стария състав. Но, за щастие, те да се попълни с много млади, талантливи хора. Така че, в положението не е чак толкова страгично. Дължа дълбока благодарност на моите близки, които са тук в момента. И преди всичко на моята съпруга, която седи на първи ред, която от моите 80 години съвместно живяла с мен 52 години. Най-много от всичко. И ме търпяла 52 години. Не, а се грижила и ме обичала 52 години, за което няма думи. Моята сестра, моя брат, моя син, моите внуци, моите племеници, на които също дължа благодарност, специално на архитект Георги Цветков, който ми помогна много тук при тази репрезентация. Но съм трогнат от голямото уважение и от голямото присъствие. Виждам много приятели, виждам много колеги, на които дължа дълбока благодарност. Да сте живи и здрави!